Здравейте, приятели, аз съм Иван Тенчев от Астрофолио. Днешното видео ще видите как изненадва ми ден рожденник. Не кой да е, един от най-добрите ми приятели, Красимир Иванов, по-известен като БГ Краси в геймърските среди. Promise penalty referee, bro! I never get a penalty, man! I never get a penalty and conceded so many penalties for nothing! Thank you, Promise! Надявам се видеото да ви хареса, той не подозира абсолютно нищо. Днес е рожденник. Тайно сме му взели автомобила. Взели сме го, той не подозира абсолютно нищо. Надявам се да успеем до края на деня да осъществим неговата мечта. От известно време с него си разговаряме за това, че той иска да си облепи колата в черен сатен. Надявам се да остане много изненадан, защото сме му поръчали чисто нови джанти с гуми. Общо взето автомобил ще стане тотално различен, специално за неговия 30-ти рожден ден. Гледайте и последвайте нашия канал. Ето че вече автомобилът е готов. Измислих да извикам собственика, като му се обадя. Добре. Готово. Yeah!
Или как это? Мале човек, аз тук треперя целият.